На пазара на имоти има твърде много рискове, затова понякога купувачите решават да използват доверителна сметка. Escrow сметка в банката или пък доверителна сметка при нотариус. Тази сметка гарантира на купувача, че неговите пари ще отидат точно по предназначение и продавачът от срещната страна ще може да ги усвои точно при определени условия. Когато се подписва договорът за такава доверителна сметка, в този договор се описват абсолютно всичките ангажименти, които трябва да бъдат изпълнени от двете страни, за да може продавачът да усвои парите. Да речем това при получаването на удостоверение за въвеждане в експлоатация или пък акт 15, или когато се купува от физическо лице, вече готов апартамент, когато купувачът си получи нотариалният акт и удостоверението за тежести, че няма никакви тежести върху имота. Тогава продавача с този акт и с изпълнени всички условия, които са били предварително описани в доверителната сметка, може да отиде при нотариуса или в банката и да усвои вече получената сума. Escrow сметката или доверителната сметка при нотариус е нещо, което се заплаща допълнително, но пък гарантира абсолютна сигурност на купувачите, които разполагат с лични средства за покупка на имот. Поздрави и хубав ден!